сутрешната ви чаша ароматно кафе започва пътя си от плодородните земи на Южна Америка. Кафето на любимо място носи разхлаждащия полъх на вятъра и енергията на слънчевите лъчи. Следобедното ви кафе е приготвено от подбрани и грижливо изпечени зърна. Кафето е естествен продукт, богат на антиоксиданти, които са задължителна част от здравословния начин на живот. Виж различната страна на Нескафе.